тази държава се намират най-опасните за изкачване планини, докато в низините пият фреш от тръстика. Какви тайни крие още Пакистан и защо е толкова интересна? Нека да разберем заедно. Останете до края, за да разберете защо ядат задните части на това животно и какви са тези странни светещи тухли. Преди това, набързо ми напишете в коментарите за коя следваща държава искате да направя видео с факти. А сега следва нещо доста странно. Ораб. Кир аб тярхен... Секунда. Аб тярхен... Езикът урду, хора. Ислямска република Пакистан е разположена в така нареченият широк близък изток и е затисната от Иран от едната страна и Индия от другата, но пък си имат излъз и към Арабско море, благодарение на над 1000 км брегова ивица. Китайците на това време пък ги гледат от север. Пакистан, скъпи приятели, е изключително сериозна държава и е единствената от мюсюлманските страни, които публично разполагат с ядрено оръжие. Освен това, армията им е в топ 10 в света и по численост, и по сила. Казвам това, защото често е пренебрегвана като държава от третия свят и макар наистина да си имат проблеми, след това видео ще се убедите, че и като население, и като икономика, и като история имат какво да покажат. Само на територия е около 880 000 квадратни километра, което я прави 8 пъти по-голяма от България. Началната сричка на Пакистан пак се превежда като чист на персийски, а както знаем, Истан е окончанието за държава на. Тоест, в случая имаме държавата на чистите. И се смята, че този прякор идва от редицата древни цивилизации, които са се зародили там. Всъщност, едно от най-старите селища в цялата история на човечеството е Мергарх, където още преди 9000 години, скъпи приятели, са имали дентална хирургия, къщи с хамбари, пък и хората там се смятат за първите опитомили животни за най-различни цели. През 10 век обаче идва исляма, а след това се настаняват британците, които, както знаем, изповядват религията разделяй и владей. Те направо разпърчатосват Индия, Пакистан и Бангладеш, скарват ги едни с други и така успяват да задържат контрола над цялата местност в продължение на над 100 години. След Втората световна война, Пакистан е странно разделен на два огромни и много отдалечени района. Западен, който си остава съвременен Пакистан, и източен от другата страна на Индия, който днес е Бангладеш. Както сами сигурно се сетихте, двата народа, бенгали и пакистанци, нямат нищо общо и опитите на Пакистан да наложи контрол над тях довеждат до кървава война с стотици хиляди жертви. Така през 1971 източен Пакистан печели независимост и се превръща в автономната държава Бангладеш, която познаваме днес. Днес населението на Пакистан е цели 255 милиона души, което я прави пета в света по този показател. Всяка година те се увеличават с около 1,5%, което ще означава с по около 3,5 милиона души. На всяка една жена се падат средно по 3 деца, което си е доста. Столицата на Пакистан е Исламабад, който е специално построен за тази цел град с днешно население от около 1 200 000 души. Името му, както сигурно заподозряхте, означава град на исляма и взима щафетата на столица от Карачи през 1963. Като казах Карачи, това е най-големият град в държавата, който днес с околностите си достига до 20 милиона души население и затова е определен като мегаград. Той, между другото, е един от най-бързо растящите градове в целия свят и се намира на брега на Арабско море. Населението на Пакистан иначе е 90% мюсюлмани, и то сунити като Саудитска Арабия, а останалите 10% изповядват индуизъм, християнство и други. В момента, скъпи приятели, си строят джамия в Карачи с капацитет от 800 000 души и ще е една от най-големите в света. Иначе държат друг рекорд. Най-голямата еднокуполна джамия в целия свят. Името й е Масджид Етуба. Валутата, с която може да си пазарувате в Пакистан, се нарича пакистанска рупия и на всяка една купюра е изобразен Мохамед Али Джина,
който се явява бащата на нацията. Най-голямата им банкнота от 5000 се равнява на едва 31 лева. В ръцете си държа нещо супер специално и лимитирано. Това, скъпи приятели, е лично писмо, написано на ръка от мен, с което искам да изразя своята благодарност към всеки един от вас, който ме подкрепи и се направи предварителна поръчка на книгата ми 50 забравени места в България. На гърба му има и откривателска карта с всички описани локации. Всеки, който си е поръчал книгата ми до момента или го направи до 15 декември, ще я получи не само с подпис от мен, но и с ето този безценен подарък напълно безплатно. Именно вашата подкрепа ме вдъхнови да напиша това писмо. Линкче за поръчка на книгата оставям долу в описанието. Нека тръгнем на това пътешествие заедно. Официалният език на държавата Пакистан е урду, който използва азбуката до мен и както виждате е с индийски, персийски и арабски елементи. Интересното е, че макар да е официален език, едва 7-8% от населението го говори като майчин. Я го чуйте как звучи. Мера на Раджа Васим е, те ме една дума да фадър е. Всички останали хора в Пакистан си пердашат спокойно на езика панджаби, който е най-разпространен и е малко така по-близък до индийския. Иначе в тази държава си пляскат масово и на английски, заради миналото им с Великобритания. Релефът на Пакистан е изключително интересен. Те имат обширни и гори планински плата на изток, които аз наричам чукари, зелена долина по поречието на река Инд и цели 3 изключително високи планински вериги на север – Хималаите, Каракорум и Хиндукуш. Всъщност, вторият най-висок връх в целия свят се намира на пакистанска територия и се нарича К2. Височината му е 8611 метра, или само с около 237 метра по-нисък от първенеца Еверест. К2 реално се намира на самата граница с Китай и се смята за по-труден за изкачване дори от Еверест. Високите планини предразполагат и за направо гигантски ледници. И всъщност един от най-дългите в света извън полярните райони се намира в Пакистан. Името му е Сиечен и е дълъг 76 км и се явява като един от най-бързо движещите се в света. Една от най-страховитите лавини, които някога съм виждал, се случва в Пакистан. И като цяло там те са си доста опасни и често срещани. Това обаче изобщо не пречи на ентусиасти да се катерят по върховете и да изпадат в подобни животозастрашаващи ситуации, както виждате до мен. Както се казва в самото видео, 50 на 50 е шанса да оцелееш и го доказва. Чуйте! 50, what, like 50% we live, 50% we die? 50-50. Bro, what the... В подножието на тези високи планински вериги се намира и градчето Аботабад. То, скъпи приятели, стана най-известно с това, че именно там се укриваше и впоследствие беше елиминиран Осама Бин Ладен. Това на вашите екрани в момента е най-голямата изкуствено посадена гора в целия свят. Тя носи името Чанга Манга и покрива територия от 50 квадратни километра. В пакистанския район, наречен Хингол, се намира един от най-големите каньони в целия свят. Разположен е в обширен национален парк и е една от природните туристически атракции на държавата. Раникот Форт, която в момента виждате на вашите екрани, се смята пък за най-голямата крепост в целия свят. Диаметърът, скъпи приятели, е около 6 км и огражда силно хълмист и пресечен терен. Построена е през 17 век, но най-интересното нещо свързано с нея е, че учените не знаят причината. Тя реално няма какво да пази. Носят се, разбира се, легенди за нещо подземно, но до момента доказателства няма. Знаехте ли, че основният двигател на икономиката на Пакистан е текстилната индустрия? Там направо бълват дрехи като за световно. И като се замисля, футболните топки за световното също идват оттам. Около 70% от шитите кожени кълба за почти всички международни турнири се произвеждат в Пакистан. Така, стигнахме до средата, давайте по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересните факти за Пакистан. Пакистански приятели просто обожават мангото. То е нещо дори като национален плод. Имат си дори и фестивали посветени на него, а страната се явява като един от основните производители и износители на манго в световен мащаб.
В така по-традиционните райони да не ти се роди мъжка рожба е същинска трагедия за семействата в Пакистан, защото там момчетата наследяват всичко. За да избегнат срама, семействата взимат момиченцата си, постригват ги късо и ги обличат в мъжки дрехи, за да могат другите да мислят, че имат наследници. Такова детенце се нарича бучапош и реално трябва да прави всички мъжки неща заедно с баща си и никой не го пита дали иска или не. Често това оставило сериозни травми на психиката на детето, ама репутацията е по-важна очевидно. В Пакистан, ако някой ученик закъснее за час, наказанието му е четене на Корана. Колкото минути се закъснее, толкова часове трябва да прекараш над свещената книга. Например, закъснение от само 5 минути се равнява на 5 часа четене. В Пакистан здравеопазването не е на много високо ниво и затова може би има много частни лица и цели фондации, които карат линейки, за да помагат на хората. Те транспортират пострадали без пари до болниците, макар и да нямат някакво медицинско образование. Едни от най-ужасяващите мини за въглища, които съм виждал, се намират в Пакистан. В една от тях се слиза легнал с ето тази платформа, която виждате до мен, и скалитите минават през лицето. След това копаене в продължение на 8 часа, километри под земята. Знаехте ли, че по улиците на Пакистан се продават фрешове, направени от захарна тръстика? Цената на една такава чаша била около 50 стотинки и, както може да предположим, излиза чиста захар. Било много вкусно. Плажът на град Карачи изобщо не става за слънчеви бани. Той е супер кален и е превърнат в място за търговия на какво ли не. От езда на камили до продажба на храна. Между другото е гласуван за един от най-грозните плажове в света. Много от западните обекти в Пакистан, като Макдоналдс, например, се пазят от въоръжени мъже с автомати. Това подсказва, че е все още така опасна за туристите държава. Това пък на вашите екрани, скъпи приятели, е едно от най-големите гета в цяла Азия. Квартал Оранги в Карачи е дом на над 3 милиона души и там дори и полицията не влиза. Четох статия, че преди около година са застреляли цяла група лекари, които са опитали да ги вакцинират безплатно. Абонирайте се за канала, ако постоянно искате да научавате такива факти, или пък си вземете някои от книгите ми. В ето тази 50 невероятни места в България има някои страхотни идеи за пътувания. Налични са по книжарниците, но може да си вземете и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Втората най-голяма солна мина в целия свят се намира в Пакистан. Както виждате, стените и тунелите са направени изцяло от розова сол. Вътре има едно мини градче, дори с джамия, и всичко е построено от солни тухли. Дори хималайската сол, която купуваме тук, всъщност не е от Хималаите, ами доста по-на юг в Пакистан, района Пунджаб, например, така че четете етикетите. Пакистан, скъпи приятели, е на път да завърши най-дългата изкуствено направена река в целия свят. Тя ще е дълга цели 350 км, ще взима вода от река Инд и ще се използва с цел напояване. Гледайте само, държавите от третия свят вече си строят цели изкуствени реки, а ние, братче, един хемус не може да си завършим. Така и така се заговорихме за реки, нека ви споделя, че животворната сила на Пакистан е река Инд. Тя е 3180 км дълга и буквално цивилизацията им се поддържа от нея. Пакистан, между другото, разполага и с най-дългата и сложна напоителна система в целия свят. Един от най-замърсените градове на планетата, в който хората си уринират съвсем спокойно по улиците, както виждате до мен, е Лахор. Там доказаните си правят и други неща, но истинският убиец е въздухът. Смокът и твърдите частици във въздуха са на рекордни нива и затова често Лахор води класацията като най-мръсният град на планетата. Знаехте ли, че първият компютърен вирус в целия свят, известен като Brain, е създаден от двама пакистански братя с имената Амджад Фарук Алви и Басит Фарук Алви. Те всъщност създават вируса, за да защитят своя софтуер от пиратство и той заразява копираните нелегално тогава дискети. Всяко едно нелегално копие, което бъде поставено в компютър, просто изкарва телефонния номер на братята, за да платят лиценз.
Един от най-опасните пътища в света пресича високите планини на Пакистан и е истинско предизвикателство за преминаване. Постоянно има паднали коли, които са смачкани до неузнаваемост. Една от интересните туристически атракции на страната е гробище. То се нарича Чоканди и е известно с много изкусно гравираните си надгробни плочи. Гробището е от 17 век и наистина никъде другаде по света не се среща подобно нещо. Храната по улиците на Карачи е направо на ново ниво. Там пърженото е на почит и може да намерите всичко. Предимно си похапват месо, но трябва да знаете, че ястията им са изключително люти. Не са за всеки. Задните друсащи се части на това животно са истински деликатес за тях. Нарича се думба и е изцяло мазнина. Те дори готвят останалата част от ястието си в нея. Това на вашите екрани пък е най-високо разположеният банкомат в целия свят. Той е на Пакистанската национална банка и се намира на почти 5000 метра над морска височина, точно на границата между Пакистан и Китай. Това пък, скъпи приятели, са известните слепи делфини на река Инд. Те не се срещат никъде другаде по света. Тъй като реката е предимно мътна, зрението просто не им трябва и остава недоразвито от еволюцията. Ориентират се благодарение на ехолокация. Чували ли сте някога за плодородна пустиня? Това си е направо оксиморон. Но единствената такава се намира в Пакистан и се нарича Тарпаркар. Тя всъщност е дом на древна култура, които живеят днес сякаш са няколко века назад. Една от най-дългите и високи язовирни стени в цяла Азия се намира в Пакистан и барикадира част от река Инд. Дължината ѝ е цели 3 км. Но най-интересното според мен беше когато изпускат част от водите при вдигнато ниво. Палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе. Пък ако случайно ви се гледат други епизоди, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!